на всички, аз съм Милана и днес съм тук с вас, за да разопаковаме мистериозната турбичка от Кейси. Тъй като не бяха останали още от, от миналите им бройки с по 10 лева, 4 артикула и така нататък, аз се поръчах коледната версия, нещо такова, която е специално дадена 25 лева, 5 артикула. Ето, от екон пристигна, тук ще отидем да влезем. Взела съм си ножица, ако ми се налага. Нямам търпение, наистина много се радвам. Ето е турбичката. Няма, мисля, че нищо. Така изглежда. Първо нещо е, какво има? Първо нещо, което вадя. Оле, имах тези огромна нужда от чанта. Оле, оха, много е хубава. Хареса ми много и наистина имах такава нужда, така че благодаря. Изпадна, мисля, че да, още нещо. Това са слушалки. Чудесно, харесват ми, аз даже тук си имам и до мен. Но и тези ще ги използвам. Значи сърбичката е спадна. Да видим какво. За сега са два артикула, остават още три. Селфи стик, мисля, че е това. Да, чудесно. Трябва да видим само в какъв цвят е. Бяло-черен. Ето паковката. Добре, хареса ми, ще го използвам. Това нещо не съм особено сигурна, пак много ми харесва. Не много, готино е. Такъв тефтер с паяки. Ето как е отвътре. И следващото нещо е смешно. Този ключодържател, навярно, няма да го използвам. Да, добре, като цяло сега ще сменя нещата. На тази чанта давам 9 от 10. Сега даже ще я отворя. Момент. Пред вас. Чека ходя на олимпиада, така че ще ми е полезна. Ето я. Момент, само да мръдна турбичката. Ето тук си има джоб. Тя е такава като раница. Да, направо си е раница. И да, има. Мисля, че само с. Да. Трябва да видим страхите. Не съм много се надявала да има преносима батерия. Но нищо. На раницата давам 9 от 10. На слушалките може би към 8 от 10. Ще ги отваря, ще се върна. Ето ги слушалките. Иначе изглеждат готино, имат си и такава кутийка. Която ми харесва. Та вече си казах, давам им 8 от 10. На това му давам 2, защото не съм изключително доволна, но всъщност, знаете ли колко годино? Ето така, може да ги слея. Не знам. Давам на това, може би, 3. Хайде. Следващото нещо е този тефтер с паети. Давам му. Към 4. 4 от 10. И последното нещо, което ми хареса всъщност. Я да видим колко се опъл. Доста е дълъг. Да, много е дълъг, така че ми харесва и му давам 9 от 10. Благодаря на кешчето, че ми изпратиха тези неща. Ако трябва да бъда честна,
не знам, не бих си закупила отново или бих си взела по-малка торбичка. А, да, иначе им благодаря все пак. Постарали са се. Освен с зайчето. Но пък, кой знае, може да ми потреба някой ден. Така че, благодаря, че присъствахте на днешното видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете лайк. И да се абонирате. Довиждане!